основата на нашата работа на Фондация за нова култура е работата с личните спомени и истории на хората. Нашата цел е местните хора да някакси да повярват, че това, което могат, има стойност. Най-хубавото е, че имаме шанса все още да правим тези неща с местните жени, да се научим и да остане това знание, защото това е богатство, което си отива с тях и наистина е безценно да можем да го запазим. Иначе всички продажби, които правим, това са на всички чушките пълни с боби, сладкишите, баниците, и сиренето, и кашкавала, и киселото мляко, и изварата са направени от местните жени, с които хората, които идват отдавна на фестивала, знаят, подпомагаме и местните хора и нашите дейности тук. Тук се предлагат неща, приготвени с ръце и с любов. Много съществена част от нашата работа да обживяваме изоставени места, които са били важни за общността в селото. Тупа-тупа, тупиците, тупкати не спират, килимарки, горньо крайки, килимин бродират. Над килима пъстра клонка пъстро засиява и на клонка пъстър слави песеха и запява. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния България. Програма Интеррег VA Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.